Hello, my name is Luis Figo. Здравейте, аз съм Димитър Бербатов. The name of my team is All Stars. А името на моя отбор е United Stars. We are used to win. Така ще бъде и на 14 юни, но единственият сигурен победител са каузите на двете фондации. You're gonna help a lot of kids through this game. You're gonna spend a fantastic day. Will be a great event with a lot of top football players. Ще играем за каузи, които са в името на децата. Ще дойдат доста известни футболисти, които хората не са имали възможност да видят отблизо. Ще направим шоу за всички, които дойдат на стадиона. Каузите на двете фондации и децата заслужават трибуните да бъдат пълни.